Марма терапията, това е енергийна терапия, която помага да балансираме енергийния поток в тялото. Както вкъщи имаме електричество, електрическа мрежа, лампи, ключове, контакти, по същия начин това го има в нашето тяло, но се наричат енергийни центрове или марма или мармана точки. И всъщност, чрез марма терапията ние активираме определени марма точки, които успяват да балансираме потока на енергията и по този начин да донесеме спокойствие и мир на човек. Особено е подходящо за хора, които изпитват тревожност, безпокойство, притеснение или дисбаланс в енергията, или твърде много са работили, са много изтощени и това ще помогне наново да се презаредят и да се изпълнят с енергия и да бъдат спокойни, да подобрят съня си в същото време. Успокоява нервната система и действа изцеляващо и лечебно за човека. Повдигащо. От марма терапията хората споделят, че се чувстват много спокойни и много така възстановени, заредени. Някои имат нужда малко и да поспят няколко часа, но след това просто са преродени и даже се е случило да ми казват, че по 2-3 месеца е държала ефекта от тази терапия. Имаше една жена ми сподели, пък тя е имала проблем с женските органи и всъщност се е възстановила и се е излекувала от това и вече този проблем е изчезнал. Друга имаше едно момиче, сподели, че тя от 6 месеца страдаше от много силно безсъние, по 2-3 часа само спеше. И всъщност след терапията спа 12 часа непробудно. И от тогава така спи вече по-спокойно и по-добре. И марма терапията ги правим в нашия център на Раковски 140, така че който желая, може да заповядаш и да си запишеш час при мен.